Здравейте, уважаеми зрители! Отново сме заедно тук в студиото на Спортал БГ с интересни събеседници. Този ден темата е една много интересна. В деня, в който Българския футболен съюз реши да отвори за много чуждестранни футболисти от страни извън Европейския съюз вратите на нашето първенство, ще си говорим с Елин Топозаков, който не се нуждае от представяне, и Ивайло Крушарски, които ще ни представят един нов проект за надежда за развитие на българските футболисти. И защо, какво означава БГ футболни проби? Здравейте първо на вашите зрители. Точно така, в този ден, може би символично, ние организираме един проект, който се казва БГ футболни проби. И целта на този проект е да дадем шанс на колкото се може повече млади таланти в България да бъдат видяни и да се допрат до професионалния футбол, до големите школи и да й помогнем да се развият. Какъв е проектът? Какво ще правите на 3 март? Също символично. Защо 3 март? Да, символична дата. И първо, 3 март е националния празник на България, както знаем. И все пак ден, който е неучебен, а ние имаме доста така млади участници в това събитие, в този тренировачен ден. Така че в един ден, в различни 4 възрастови групи по-точно, ще направим показни тренировки, които така с време траене от час и половина, час и 45, накрая, които завършат с двустранна игра, за да може всеки един да покаже своите технически умения, да покаже своята игрова форма и с още мои колеги, които също ще бъдат част от тренерския екип, който ще води това събитие, този тренировачен ден. Ние ще проведем тренировки, включително и тренер на вратарите, който така ще направим нещата възможно най-добре за представянето на младите таланти, които от тези 4 възрасти ще бъдат разпределени в първа възрастова група от 8 до 10 години, втора възрастова от 11 до 13, трета възрастова от 14 до 16 и четвъртата възрастова от 16 до 20. Ограничаваме се от 20, въпреки че може би това не е най-добрия така като концепция спрямо. Не е ли висока летвата? Да, затова ограничихме до 20, защото имам, между другото, много желаещи, които са и над 20 години, но според нас, поне на сега, така сме се ориентирали, защото над 20 вече, първо е висока възраст, второ, според нас, който вече така има таланта и е забелязан, той е забелязан. Да уточним, Елин, уважаеми зрители, ще бъде един от треньорите. Другият, доколкото знам, е Александър Димитров, селекционер на младежкия национален отбор. Кои ще бъдат, Ивайло, или кой по-точно ще бъде треньора на вратарите? Треньора на вратарите в момента е Стефан Трифанов Санята. Той беше при ЕШИЧ в ССК. Мисля, че не се нуждае от представяне. Също така в момента водиме преговори с още един треньор на вратарите, който ще бъде, може би, Мирослав Митев. Искаме да има двама треньори на вратарите, за да може да се обръща максимално внимание на всяко едно дете и да не се изпуска нито един талант, така да кажем. Така, да уточним, разбрах. Идеята идва от Англия. Там този проект и се реализира от много години. Прочетах в интернет. Точно за това попитах, Елин, че при вас крайната възраст е 20 години в Англия, доколкото разбрах и до 25-26 години. А какво точно представляват тестовете? Това е много важно. Не е ли малко това време? Няколко часа, един тренировачен ден, за да разберем кой какво може? Първо, да, проектът идва от Англия. Аз лично съм участвал в този проект и знам, че работи. И за това се захванахме да го организираме в България, защото смятам, че това нещо е нещо, което може да помогне за българския футбол. Какво точно представлява проекта? Събираме възможно най-голям брой скаути на едно място, като скаутите се включват всички български грандове, така да кажем, и всички голями школи в България. Също така имаме и скаути, които са от Италия и от Англия, които ги спрашват нашите партньори от варианта, който е в Англия. Събираме всичките тези скаути и те наблюдават децата, като така смятаме, че даваме максимално голям шанс на децата да бъдат видяни от голям брой скаути на едно място, защото има много деца, които са от малките градове, които нямат възможността да бъдат видяни от скаутите, защото не обикалят по малките градове. Това е реалността. Въпреки че Англия е
държавата с най-голямо развито скаутско звено. Там се изпускат много деца. Представете си в държава като нашата и нашите скаути. Нашата... Това е болна тема. Скаути откъде? Скаути като клубове. От България ще има от Левски, от ЦСКА, от Ботев Пловдив, от Лудогорец, Славия, Локо Пловдив, най-голямите школи. В момента нашите партньори от Англия ни изпращат скаут на Арсенал. Водиме и преговори с скаут на още един от грандовете от Лондон да присъства, но за сега ще се въздържим от съобщаването на името, тъй като не е потвърдено на 100%. Ще имаме скаути и от Италия, от доста сериозни школи, може би едни от най-добрите италиански школи в Италия ще присъстват скаути, но също в момента уточняваме тяхния брой, може би двама ще бъдат. Един на 100% е потвърден, той ще е скаут на Болония. Другия за сега ще се въздържиме, тъй като още не е на 100% потвърдено неговото участие. Всичките, с всичките тях сме водили разговори и всички търсят футболисти в определени възрасти. Т.е. всички дете идват да гледат нашите таланти и да ги, дай Боже, да ги вземат в някои от отборите. Идеята на проекта е да се осъществява всеки месец, не един път в годината, както са някои от камповете. Започваме сега в София на 3 март и след това тръгваме в голямите областни градове всеки месец. Това, което ти и Елин каза, спомена е, че тренировката ще бъде час и 45. Тя е изцяло техническа, след това ще има и двустранна игра, която е допълнително плюс този час и 45. Упражненията са разработени от англичани, които какво представляват? Те са съвсем кратки упражнения, които биха могли за това кратко време просто да покажат на всеки специалист какво притежава до този момент, независимо от дете или един завършен футболист, както би трябвало да е на 20 години. До каква степен технически и след това в играта, вероятно и тактически е. Точно така. Естествено, ние сме го помислили. За всяка една възраст тренировката ще бъде структурирана за възрастта, за която отговаря. Естествено, ще има и техническа част, ще има координационна част. Нали, за час 45, колкото е малко времето, толкова е и много. Защото ако приеме възрастта от 8 до 10 години, достатъчно дълго време като натоварване, плюс двустранната игра е съобразено с всяка възраст, дали ще играе в футбол 7 или футбол 9, това вече зависи според възрастта и двустранната игра в какъв формат ще е на края на тренировката. Така че, включително и с насоките от нашите партньори от Англия, които имаме като структуриране и упражнение детайлни в тренировката, също ще бъде заимствано, но мисля, че тренерски екип имаме достатъчно опит и знаем как да работим с всяка една възраст и как да структурира тренировката по такъв начин, който наистина децата да покажат най-доброто от себе си, както технически, така и физически, координационно и естествено най-вече талантите. Колко участници има записани до сега? Има ли такса за... Знаем, големи клубове правят и правят още през годините кампове. Бил съм свидетел на някои от тях, които така доста сериозна за българските стандарти суми. Някои са една минимална заплата за 2 дни, от които, по моето скромно мнение, нищо не дават на едно дете, освен един екип да си има за спомен. Но както и да е, имате ли такса и колко са младите футболисти, които са се записали да участват? Да, точно както ти каза, нашия проект е доста по-различен от тези кампове, които се организират от някои от грандовете, които идват в България, тъй като там се взимат едни доста високи такси и, както ти каза, се купува една екипировка. Идеята на този проект е да се... То не е една екипировка, фланелка и гащета, ако беше екипировка, един сакоки. Добре. Идеята е да ние така малко сме с индивидуална цел, тъй като има такса, но тя е минимална, за да може всяко едно дете да си позволи да участва. И идеята е да предоставим реални възможности да бъдат взети. И точно за това ние не искаме да го правим един път, както го правят камповете годишно. Ние ще го правим всеки месец в областните градове, защото не всички деца имат възможността, както и финансовата, така и времето да дойдат до София. Има, например, в малките градове, да не изборявам, примерно на другия край на България, в които нямат възможността да дойдат до София. Затова ние ще отидем при тях и ще дадем тази възможност. Ние имаме лимитирана бройка до 120 човека. Не гониме голяма бройка, защото
искаме да се случи максимално професионално и да обърнем внимание на всяко едно дете, докато на камповете се търси една масовка, от която ние целиме да избягаме. Тук е и момента да кажем пред вашите зрители, че ние искаме да подарим на 4 деца, които нямат финансова възможност, възможността да участват в този проект, възможността да покажат техните качества. Децата са във възрастите 11-13 две деца и във възрастта 8-10 също две деца. Такива, които родителите и под някаква форма нямат финансова възможност, колкото и минимална да е нашата такса. Знаем, че има и такива, но това не определя техния талант. Те, според мен, това е таргета, това е тази част от нашето общество, която би трябвало да бъде обхваната. Хора, които нямат възможност, но пък знаем спорта и ти много добре знаеш, че през спорта един човек, особено млад, може да успее в живота, да победи много неща и да... Със сигурност ние ще бъдем насочени и към тези деца, които наистина нямат възможност да осъществят своята мечта, имат нужните качества, усърди и талант. Забравихме да споменеме, че тази минимална такса включва по-скоро някакви разходи по цялата организация, не толкова като комерциална цел, защото събитието ще се проведе на, според нас, най-хубавото место за футбол като цяло, национална футболна база Бояна, където има изкуствен и естествен терен, с така също спонсори, които ще подсигурят нужните екипировка, пособия и така нататък на също най-високо ниво и най-добрите марки, футболни топки и екипировка. Така че, ако направим едно сравнение, защото малко ще избягам от темата, моя син, когато го водя на индивидуални тренировки, нали, таксата, искам да кажа, че за един час индивидуална тренировка никак не е малка. Така че наистина нашата такса е символична в случая при положение, че осигуряваме такива условия като национална футболна база, пособия, топки, екипировка, нали, което е нужно за провеждането на този тренировъчен ден. Каза национална футболна база, футболния съюз, има ли нещо общо с това нещо? Ами да, ние водили сме разговори с президента на футболния съюз, който подкрепя проекта, точно защото е за развитието на младите таланти в България. И те ни предоставят възможността да проведем нашето събитие на базата, която е в Бояна. Това не е малко, наистина. Това е най-доброто място. Няма какво се лъжим в България. Какво става с тези деца, които бъдат избрани? Хубаво, ако ги изберат някои от нашите клубове, нещата са ясни. Но, примерно, ти каза, скаут от Арсенал харесва един вратар или един защитник. В по-малките възрасти родителите обаче са тук. Това е проблем. Какво се случва? Първо да уточним нещо, което е много важно. Ние нямаме никакви менеджерски претенции към децата. Това също е важно. Ние нямаме никакви менеджерски претенции към клубовете. Ние нямаме никакви, абсолютно никакви менеджерски претенции. Ние просто предоставяме една платформа, в която целиме да бъдем както полезни на децата, да дадем възможност да ги видят, така да може и скаутите да съберем възможно по-голям брой на едно място, за да имат по-голяма успеваемост и тях и те. Нямаме менеджерски претенции и това, което се случва с децата в България, както ти каза, е ясно. Децата, които са в чужбина, специално като държави като Англия, те имат структурирани начин, по който се процедира. Има приемни семейства, имат се изцяло училища, които са на разположение на самите отбори. Реда е канализиран и преговорите, които, ако бъде, дай Боже, харесваме едно дете, да кажем, за Арсенал, преговорите между родителите и Арсенал протичат изцяло между тях. Ние нямаме... Да, никакви... това си по законите на съответната държава и правилата на съответната футболна федерация. Като да уточним, клуба, който, дай Боже, харесваме те, подсигурява абсолютно всичко за неговото бъдещо развитие. Колко време планирате да провеждате този проект? Казахте, сега е София, след това тръгвате в провинцията. Дали ли сте си някакъв срок? Дай защото Боже. Все пак това, както Ивайло каза, не е лесна организацията. Изглежда много така лесно и дори чрез медиите може да стане и привлекателно, но аз преди години съм бил така част от един подобен проект. Организацията е много сериозна. Плюс това работи се с деца, нещата не са толкова прости.
Ясно е, че е изключително трудно и ние това го знаеме. Така организацията тече вече 3-4 месец. Ние знаеме само така колко усилия и енергия сме фърли за така реализирането на целият този проект и този тренировъчен ден. Със сигурност идеята е да стане регулярно. Дали ще е през месец или през два, искаме да достигнем до всяко едно кътче на България. Може би не само и областните градове, и градове, които така имат близкостоящи и по-малки населени места, за да може да се даде наистина шанс на повече деца. Естествено, тук трябва да споменем, продължавам темата, че така съдействието на БФС и предоставянето на базата, където да проведем нашия тренировъчен ден, е много важно и също и за бъдещо така съдействие по структури и какво имам предвид, нали, чисто организационно, къде ще се проведе, да кажем, ако следващия тренировъчен ден е, да кажем, в Стара Загора или в Пловдив, ние просто трябва да имаме едно съдействие, имаме думата от страна на БФС, най-малкото да ни се подсигури терен, където да осъществим въпросния тренировъчен ден. Би трябвало повече неща да осигуряват. Все пак това е един проект. Вие давате шанс, вие давате възможност. Това е най-важното последните години, като че ли във футбола това обягва. Все по-малко хора забелязват и по-малко талантливи хора без възможности получават шансове. Още нещо, което искате да кажете? Със сигурност това, аз пак искам да продължа тази тема. Може би за София така ще бъде като първо събитие. За нас е важен, нали, старта и хората да видят за какво става. Просто чисто като структурна тренировка, чисто като организация, скаутите, които ще дойдат да наблюдават тренировъчен ден и така натък. Но за мен най-важно е, когато тръгнем по провинцията, защото лично аз съм от провинцията, знам там колко трудолюбиви деца има, дай Боже и талантливи. Искаме да стигнем до всяко едно къче и пак ще дам моя пример, който го дъвче вече тук на няколко места, когато сме говорили за проекта, че да кажем, отиваме в Стара Загора и едно дете от Гълъбово, което е много добро, обаче на 10 години и в Гълъбово няма организиран футбол и за неговата възраст той не играе организирано. Той си рита пред блока или в училище, но има талант, има желанието да бъде футболист. Нали, много е трудно, дори и скаут на Берое или така близко стоящите градове да отиде и да забележи това дете. Още повече, той не играе организиран футбол и той няма дори как да го види в някой матч, дали се представя добре, дали е талантливо. Но има таланта, ние даваме тази сцена да се покажат тези таланти и да всеки от отборите, дали Берое, дали Ботев, дали Локо Пловдив, харесва си деца, вече се го привлича в школата, без ние да имаме никакви финансови претенции, комисионни, менеджерски, както спомена и Ивайло. И оттам нататък те си го развиват. Те са видяли таланта в него и както и той каза, скаута на Локомотив Пловдив може да не хареса, но дай му дете, но скаута на Берое Стара Загора може да го хареса и да вижда нещо друго повече в него и да се привлече в школата и след това вече работата и развиването на този подрастващ футболист до степента да стане професионален, вече е изцяло работа на школите. Но това е една сцена и наистина една платформа, която ще даде възможност да стигнем от тези малки кътчета, за които говорим и хората, които наистина нямат възможност все пак да организират децата си, да тренират в така елитните школи на българските клуба. Сами хрумна една идея, ти каза едно детенце да си рита в училище, защо не използвате и учителите по физическо възпитание? В малките населени места, може би има едно училище, един учител, който е и треньор и е всичко. Ако тези хора имат ангажирани към един такъв проект, много повече ще помогнат и като цяло на българския футбол. Така си мисли. Със сигурност организацията и когато тръгнем по тези градове, за които говорим, надявам се да ангажираме повече хора, които да ни помагат не само от училищата, така да имаме обществователи и хора, които наистина така да грабнат идеята и наистина да им хареса след като видят така реално и с очите си първото събитие в София, защото, нали, българин е малко недоверчив и така докато не види, не усети нещо, така винаги е преднамерено и с едно на ум, както се казва. Затова мислим, че ние ще се разширяваме и като организация, и като хора, които да ни помагат в бъдещи такива тренировъчни дни. Както и Елин каза, аз смятам, че българина, когато види и разбере какво правиме, организацията ще се разрасне, ще става все по-голяма. Също така, както той спомена, той говореше за деца, но нашата възрастова граница е до 20 години, защото точно в момента в преливането между юношеския футбол и мъжкия футбол в България малко куца и също така искаме да дадем възможност и на тези така млади таланти, които те първо навлизат в футбола, които са изпуснати по една или друга причина, да бъдат видяни, да й дадем още един шанс, защото знаеме, както и той, така и аз сме играли футбол на
на едно професионално ниво и когато не те видят и не ти дават шанс, ти оставаш разочарован и понякога се отказваш. Затова ние приветстваме и казваме на всички деца да се запишат, на всички млади таланти да се запишат, да дойдат, да не се отказват до последно. Това е най-важното, да не се отказват. Теб имам още един въпрос. Някъде ми се мерна името на Дуна Дони. Той ще дойде ли? Ами името на Дони, ние по принцип, както Елин каза, организираме проекта от доста отдавна. Той трябваше да се състои октомври месец, но тогава заради пандемията ни забраниха да организираме проекта. Тогава ние бяхме 15 дена в Италия, имахме срещи и разговори с него и той трябваше да присъства на предния камп, който трябваше да бъде октомври месец. В момента, за съжаление, той има покана от Китай да участва, да бъде треньор в Китай. И след като не прие да работи в Лудогорец, ходи в Китай. И в момента за това събитие може би той няма да успее да присъства. Добре, това беше интересно, обаче аз няма, уважаеми зрители, как така да изпусна Елин Топозаков и да не го питам за Левски. Все пак дошъл е в студиото ни. На кръка. Да, отдавна не е бил наш гост. Така, колко остана? Един месец и половина. Както се завърна в школата. Да. Как са нещата? Аз се пошегувах преди да влезем тук в студиото с теб, че онзи ден седеше до Станимир Стоилов на контролата с отбора на Царско село. Как са нещата и защо? Има ли таланти? Всичко е нормално. Отново така.